бившия или бившата ти няма да се върнат. Изоставили са те и са се продължили по пътя. А ти стоиш и чакаш. Не можеш да приемеш раздялата, не можеш да я преглътнеш, не можеш да преработиш тази травма. Не можеш да разбереш какво се случва. Започваш да търсиш помощ. Врачки, гледачки, психотерапевт, приятели. Но нищо не се променя. Продължаваш да се в същата ситуация. От кога е така? Година, 2, 3, 5, имала съм клиентки от 7 години. А през това време въпросният партньор просто се живее живота. Сменя партньори, пътува, забавлява се, живее. А ти стоиш и чакаш той да се върне при теб. Няма да се върне. Причината не е в него. Причината е в теб. Ти имаш травма от изоставяне. Имаш страх от изоставяне. И това се проявява в живота ти по този начин. Изоставят те. Проявлението на тези травми е твоят партньор, който ти е изоставил. Затова ти трябва да се погрижиш за своето емоционално и ментално здраве. Да се излекуваш и освободиш от тези травми, за да престане да се повтаря тази ситуация. За връзка с мен може да използваш имейла, който ще намериш в описанието. Но искам да ми напишеш един хубав, голям и подробен имейл, в който да ми опишеш всичките си чувства. Не ме интересува правописът ти, как е структурирано писмото ти. Искам просто да си изкажеш чувствата, такива каквито ги усещаш. Може да псуваш, да обиждаш, да използваш всякакви епитети, ако това ще ти помогне да се изразиш. Разбира се, че ще ти прочита съобщението. Разбира се, че ще ти отговоря и ще го направя лично. Не с бот, не с готово съобщение. Лично ще ти отговоря. И ще ти обясня как можеш да излекуваш тази травма и да излезеш от тази ситуация, да продължиш живота си без да бъдеш скован от страх. Просто да живееш. Направи първата стъпка към своята емоционална свобода и този имейл може да бъде точно това за теб. Весели празници ти желая!